става YouTube, аз съм PlayWebG и в този клип ще ви покажа как да си инсталирате Windows 8.1 на виртуална машина. Линк към VirtualBox ще има в описанието и към самия ISO файл на Windows също ще има линк. Значи, тук си задавате име на Windows. Избирате Microsoft Windows и тук избирате Windows 8.1. Ако вашия Windows на вашия компютър е 32 бита, слагате 32 бита. Ако е 64, 64, абе и да сте и вие с 64 бита Windows, може да слагате и 32. Така, цъкаме напред. Стигаме до частта, където се наглася RAM паметта. Моята е 8 ГБ, затова мога да слагам до 8. Вашето, ако е 2, може да слагате максимум до 2. Аз слагам 2, защото е нормално за виртуална машина. Стигаме до частта, където се слагат хард дисковете. Аз ще го сложа 50 гигабайта. 47. И създаване. След това, влизате в екран. Самия VirtualBox позволява да се сложи до 256 мегабайта видеокарта и брояч на монитори. Това е от самия VirtualBox и от самия Windows, защото ако направим Windows 7, максимум до 128 мегабайта дава. Система. Процесори, тук слагате колко ядра да ви е процесора. Моя е 8 и затова мога до 8. Вашия ако е 2, слагате 2. Аз слагам 2. След това цъкате старт и чакате. Излиза ви е това прозорче. Тук избирате самия ISO файл. Тоест е този файл. Това е самия Windows. Ще има линк към този ISO файл. Това е 64 битов Windows. Ще сложа линки за 32. Отвори, цъкате и старт. И ето. Това е инсталацията на Windows. Да. Айде. Да, ето, отваряне го. Лилав прозорец излезе. Да, тук слагате езика на инсталацията. Той има само английски на тази версия на този Windows. Тук keyword да го ставите. Това е клавиатурата, език и методи и тъпоти. И цъкате Install Now. Влиза в Setup и Starting. Чакате да се стартира сетъпа, т.е. инсталацията. И сега, излиза ли един прозорец? Тук избирате каква да ви е версията на Windows 8.1. Core, Pro и Enterprise. Най-добре е да сложите Pro. Това е, не знам защо, но това е малко по-различно, но не, всъщност това е, взима малко повече памет. Давате Next, Accept, да лиценз Teams. Това, ако искате го прочитате, според мен не е нужно. И Next. След това тук Custom, чакайте само да отида да си взема по-хубав стол. Та върнах се. Тук избирате Custom. Тук сега слагате колко части да има вашия хард диск. Като C, D, E и там такива. Аз ще добавя само да има едно D. Нали правилно само го слагам. 10 гигабайто. Изберете това, Next. И започва инсталацията. Сега ви копирала Windows файловете. На вас няма ви е толкова бързо. Ако не сте с 8 ядрени и 8 гигабайта, няма ви е толкова бързо. И тук пак ще зареди, тук малко повече и тук вече бързо ще ги зареди. Та сега ще паузирам клипа, докато се заредят, защото ще стане много голям. И ще се видим след малко. Поне за вас ще бъде след малко. Та ето, че първата част почти зареди. Вече ще започва втората. И когато Windows стигне до своя край, тази зелена чертичка, като стигне до тук, вече ще е готово. Айде, с кога ще почне второто? Трябва да ви сложи тук едно тикче, когато е готово. Слага ви на всички и вече сте готови.
Ето, че втората част започва да се зарежда. Виждате, че е по-бавно зарежда. Виждате, още стои на 0. И ето, виждате колко бавно ще зареди всички файлове и инсталации. Та вече е на 8%, вече минаха 2 минути. За 8% това е много. И вече ще пусна клипа, когато вече стигне на 60-70% и ще се видим до тук. И да, вече е на 54%. Вече минаха около 15 на минути. Това наистина много ще отстрани и вас, ако сте с по-слаб комп. Но така е. Една хубост. Така се чака. Тъйто, че втората стъпка завърши и вижте, моментално се заредиха и вторите 2 стъпки след тях. Сега остава тази последната стъпка Finishing Up и излиза това рестартиране. Ако не бутнете нещо, ще се рестартира след 6 секунди, ако искате точно сега. Това като ви излиза, никога не натискате нищо. Никога! И ви излиза старт пускането на Windows 8 и на Windows 10. Стартира се. Тук сега може би ще отнема наистина много време, защото това миналия път много чаках. И това ще дам пауза. Тъйто, че излезе един черен екран, който и сега ще излезе пак колкото на Windows, само че ще бъде малко по-стеснено някакси. Та, айде, пусни се, де. Няма пак ще изяде паузата. Не, ето пуснаха се и вижте как логото е малко по-тясно такова. И чакайте да ви се заведе съответно. Камон, де! 7 минути клип стана. Та нататък има още. Да, тук ви гетва там някакви простоти. 100% Getting Devices Ready. Getting Ready. Сега би трябвало да тръгне вече. Тъйто, че се рестартира. Не пак. Дано да стане малко по-бързо сега. Да, поне зареди малко по-бързо. Или сега ще ми такова стесненото логобаста. Айде де. Знаех си, че го пусне това. Ето, че ни излиза продуктов ключ. Това не го бутате, цъкате skip. То само се активира от интернет. Пък и ще ви покажа как да си го активирате спокойно. Така, сега тук ви излиза това. Как да ви се казва комп? Пишете тук. Това когато влезете в старт менюто, нали, метра лаунчера там, какъв цвят да ви е. И си харесвате тук някакъв, примерно. Примерно жълт. Тук цъкате Use Express Settings. И тук ви търси интернет връзката, нали, да има интернет в виртуалната машина. Това не го бутате. Чакайте да се зареди спокойно, да си имате след това спокоен интернет. Бутона нещо заби, но виртуалната машина не е забила. Да. И Next to Setup Account. Сега ще ви иска да си направите Microsoft аккаунт. Аз ще си въведа моя, защото аз си имам. Естествено ще закрия там имейла си, паролата, ще ги закрия. Просто и от инсталацията може да си направите там някакъв Windows аккаунт. Windows аккаунт. Айде де, ко мисли пък сега? Ко мисли сега пък? 2 гигабайта RAM не ти ли стигат? Виж го ко става, бе.
Ето, че ви излиза това. Тук си пишете имейла или телефонния номер и тук пишете парола. Ако нямате акаунт, пишете Create New Account. Сега това ще го закрия с една синя черта или с сини квадрат, както и да е. Чай, че го бърках. Така, въведох си имейла, сега спиша и паролата. Та мисля, че е такава, да, такава е. Тук това кенрайк там, долу дете. Сега ви ще го видите. Просто избързах. И чакате да се плейслайтне. Там, моля, изчакайте. Тук next. Setup your account. На мен ще ми излезе една червена снимка, на която пише AMD с зелено старт меню, тъй като съм го направил за подразбиране на всички, които влезат в акаунта ми, да е с такова. Сега това тук има да чакате, ама наистина да чакате. Ще започне сега един цветен текст и простоти и ще го паузирам, за да не его цвета започва и пауза. Ето вече се рестартира и след това отново ще започне. И да, това е инсталацията на Windows 10. Ето, че се върнах. Това е Windows 8, това беше 8.1, това беше инсталацията. Ето, заложихме този цвят. Там виждате моята снимка и името на истинския ми комп. Това е снимката на истинския ми комп, не знам дали виждате. Такъв ми е фона на старт менюто, както виждате тия бутони. Така е акаунта, тук сменяте, нали. Също е като на Windows 7. За да добавите моя компютър, цъкате тук. Тези си ги добавяте. Така. И да. И като влезем и ето ги, този диск не е форматиран. Форматирате го. И готово. Ето го и диск D. Ето сложката на компа, 2 гигабайта. Що пък 8 ядрен, като не е. Не е активен, но има ID. Няма да ви спре Windows, това е хубавото. Ето това е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал или ако съм ви помогнал. Дайте лайк на видеото, абонирайте се за канала, ако искате още такива видеа. И се видим в следващия клип. Чао!